Asimo, can you show us this, please? Okay, go for it. Well done, Asimo. Асимо се справя прекрасно днес. Мисля, че сега е времето да си спомните видеото, което ви пуснахме в началото и да разберете колко много усилия са били нужни на учените на Honda, за да изградят толкова усъвършенствана машина, която да запазва равновесие, докато се качва по стълби. Сега искам да помоля Асимо да ни покаже как се слиза. Асимо, are you ready? Не, Асимо ми отговаря отрицателно, но не защото се чувства замаян от качването по стълби, а просто защото му е необходимо малко време да изчисли точната си позиция, за да може да слезе максимално безопасно. Точно това той прави в момента, благодарение на инфрачервените си сензори. Сега ще го попитам, мисля, че вече е готов. Are you ready now? Okay, go for it. Oh,